Яската потама. Чай да го снимам как бута, да го снимам. Потайте да е, потайте да. Еми убител си яската. Потайте да. Бам, идвай! Чакай да се долу! Той сега ще се пързуне! Давай надолу! Хари! Ще вземеш ли един товар надолу? Ще вземеш ли товара, дето се спуска надолу? И сега ще вземем интервю от всеки от участниците в черния влак. И сега носят един товар нагоре. Часка, как беше на влакчето? Супер! Малко потеглихте предварително. Да, много бързахме, че закъснявахме. Добре. Вие как се чувствате след спускането? Много яко! Айде, Яска, пускай се! Аз не знам как да го изключа. Няма да видим.